Време ни е за Hell's Kitchen. Тук са ми су-шефовете, те са изпълнителни. Добре ми дошли. Червения стол, като изваден от, наистина, от там, за където ще говорим, Hell's Kitchен. Червен. Пламъци трябваше да имам около него. Го няма, остава празен. Мариела трябваше да дойде. Мариела остава, явно се оплаши от нас, след като вчера Иво каза, че трябва да затоплим пода, за да може Нина да лази. Явно са ни помислили за доста страшни и са се оплашили. А явно Мариела е гладна и ние трябва да я нахраним сега. Ние сме готови да... Не си вдига телефона, да. Не си вдига телефона. Аз си признавам, че мисля, че тя е обидена, след като е излязла и чува, че почти всички от двата отбора. Може да обидена да не се случило, да не се случило нещо неприятно. Това е. Да, но е така. Нека видим сега как се стигна все пак до нейното издание. Да. Жорка, дай ми прави микрофона. Ти почваш това. Руцата. Когато тръгна да пускате руцата, ми казвате, и когато сте готови с крутоните, ми казвате. Да. Нави го отвратително просто. Просто го нави отвратително. С малко салфетка мога да го правя. Ще го оправиш. Нов омлет. Не мога да сервирам твоите опити тука. Кой донесе омлета тука? Омлета аз. Ела. Това така кът мабе. Какво да го праса, то омлет? Кой трябва да го завие? Точно това не разбрах, шеф, кой трябва да го завие, доколкото разбрах, едната страна трябва ние да го завиеме, а след това вие го завивате, наистина. Марелко, извинявай, че пак те тормозам. Да, шеф. Колко време за омлет? Първи омлет, точно 2 минути, шеф. Къде е? Ето тук, защото няма къде да го правя. Няма къде да го правиш? Да. Тук има 6 котлона. Преча на Светлана, той трябва да се прави на индукцията. Омлет трябва да се прави на индукцията? Да. А на слабото на газовия котлон? Е ти котлон, ела. Ами нали точно това казахте, че на газ не трябва на газ тези... Аз съм ти казал, че не трябва на газ. Не, шеф, кой че? Как можеш доктор да кажеш такива неща, бе? Мисля, това са пълни тъпоти. Разбираш ли ме? Да, разбирам. Това е пълната пътя. Аз съм и бил казал, че трябва да готвя омлета на индукция. Още малко ще потърпа и така ще засила тази философка. Чакам си омлетите, чакам си руцата, чакам си пастата. Да, пастата правя. Чакам станция стартери да стартира. Може ли това да се случи вече? Да, шеф. Да, шеф. Двете ли ще печете една чушка? Живият ме. Кой го готви това, бе? Аз, шеф. Колко пасти са тука? 4. 4 пасти в един тиган. За колко пасти е тоя тиган, знаеш ли? За 2. Максимум. Добре, Мариелка, като знаеш защо сложи 4, бе, слънчице. Кажи защо. Нямам сили. Направо се чувствам тежко, безпомощен. Наистина. Или един тиган някой ти бил казал да не го ползваш на гъста. За другия тиган знаеш пък не го правиш. Глей. Станция стартери. Нещо имате ли за мен? Някоя друга паста. Някой друг омлет. Бърки там. Дует скръп. Казах да готвите в 2 тигана. Не с 4 ръце. За 2 тигана колко ръце трябват? 2 ръце, шеф. Силък. Една трябва да... Абе, това да не е вечерно училище за готвачи, бе! Спрете всички! Ела тук всички! Слушайте ме внимателно! Стартерите тази вечер! Пълен погром! Пълен погром! Мариела, Гичка, излизате от тук, не мога да ви гледам повече! Чао! Чао! Питам някой нещо, никой нищо не ти казва. Значи мене каквото си не питала, аз съм казвала всичко. Не! Говоря за другите! Питах за този омлет 100 пъти! Отново сте в епицентъра на поредния епичен провал. Днес дори няма нужда да се номинирате. За мен има само един начин да оцелем в това начинание. Трябва максимално бързо да се отървем от тези, които буквално ни влачат назад. Времето на един от вас в моя ресторант изтече. Мариела, ти напускаш Hell's Kitchen още сега. Желая ти успех. Благодаря.
Утре вечер. Марко и Иван ще се борят за оставане си в Хелскича. Направо се чувстваше, то му проличава шеф Ангелов, безпомощта, нямам сили вече. Ние може да го наречем излизането на Мариева ода за омлета. Човек, това е един професионален готвач, да не може да направи един омлет. Единия го тръскаше, другия го правеше на бъркани яйца. Колко трябва лекичко е така с шпателката да го подбутваш. Не, първо трябва да го залееш всичко, да ги изравниш, да се разлее равномерно и след което да го завиеш и да стане този пухкав омлет, който едни професионални готвачи не можаха да сготвят вече две предавания. Вътре, да бъркат и сода слагат. Просто миничка щипче. Малко сода. Да, може. Да, това също е един трик. Да. Не знам, но Мариела очевидно започна, освен това, което чуем от всички, които излизат, че ги дразни, започнала да дразни вчера и направи тази интрига, че су-шефът на Виктор Ангелов и казал да готви на другия котлон, не на този. Той даже влезе в предаването. Това, което не видяхме във видеото, и каза, че няма такова нещо. Да. Явно. Да. И за да няма доблестта да дойде тук, е доста... Има много неща, които се случват и които ние не виждаме. Да, така че тя сигурно си има нейната истина, нейното обяснение. Аз съжалявам, че не дойде. Да се защити, да разкаже своите впечатления от формата. Затова съжалявам, че не дойде. Да дойде на този, ние не ядем хора. Да чуем нейната истина, но няма да я чуем. Аз ви предлагам сега да видите състезанието с нощи, да припомним накратко, защото там Гичка беше много силен участник. Уби римата, но ние дадохме римата нейната. Ние дадоха да я убие. Да. Да. А тя беше права, абсолютно. В днешното предизвикателство вие ще трябва да имате пълно доверие един на друг. Ще работите по двойки. Единият дегустира, другият презентира. Не, арбориус, сигурно. Перлен ориз. Това не е жасмин, брат. Жасмин, брат. Сигурен съм. Не е перлен със сигурност. Сигурен. Не е лъв, брат. Дай да помериш само. Това е лавак. Да. Защото виж, на тази гърба какъв е, малък, виж. А това гледай колко е широко. Добре, давай си пората, рискувам. Това съм сигурна, че е лапата. Мирише ми. Не е лапата. Добре, доверявам ти се. Имам и малко на лук. Да. Това има спана, Ковачо. Има спанак 100%. Има спанак или вурно. Има 100%. Сосовете къде са? Режихме 4, 3, 2, 1, край! Започваме с дамите. Гичка и Светлана. Това е вашата чиния. Да, шеф. Поеме вътре. Протеина е филе от ципура. Има. Чудесно. Каква е въглехидратната гарнитура? Ориз. Така? Има... сладък картоф. Знаеш какво е батат? Да, картоф сладък червен. Знам. Това ли сте приготвили? Да, шеф. Да, шеф, това. При момичетата и трите двойки са използвали трите вида риба. Шеф Спартак! Да, шеф. Какво има под клоша? Имаме лаврак, само с зехтин готвен. Темпурата е тиква, вкусена със сол, пюрето от спанак, левурда, въглехидрата е ориз басмати. Не, жасмин. Жасмин, съжалявам. Последно. Жасмин. И сос е с кладница, естрагон, малко соев сос и демиглас. И мастилоци. Има ли някой, който не е сложил мастило от сепия в чинията си? Аз сложих даже с пръсти и си нацапах пръсти, не мога да... Абе, сладката е. Да, Гичето е толкова естествена, толкова натурална просто. И лапата хвана, и лаврака хвана. А не е лесно. Но явно много несигурна в себе си. Не, че не я послушаха. Тя не настояваше за това. Тя казваше, трябваше да удара по маса. Видя ли? Еми, защото никой друг не каза лапата, ти явно ги е чула другите и се почувствала несигурна. Да, но трябва да е сигурна. Явно, виж какво не е. Аз разбирам. Много трудно отстоявам себе си, дори когато съм много сигурна. Ако някой ми каже, че не, това не е така, и аз се дръпвам и замълчавам. Но ми е много мъчно, защото и двата продукта позна, които бяха важни и щяха да им дадат победа. Така, но това беше урок. Гичка пролетна птичка, слушайте. Гичка пролетна. Френското непце също се издани.
Френското ремце, да, тук малко тиквата с... Но тук си говорихме с... за това тиквата с... Много е трудно. Тиквата, да, наистина. Лесно, те са от едно семейство, лесно могат да се объркат. Абсолютно. Въпреки, че това, което ти каза, как пък никой друг не ги обърка. Да, как само френското ремце. Френското ремце, това малко прекалено изискано. Да, да. Той дори, като че ли, малко повече се в... Вкарва се в филма. Да бъде по-сложно, отколкото е. Малко по-простичко трябва. Да, малко, ама по-иски. Готино може да Жон Бльо да бъде. Готино може да има такъв участ. Гордон Бльо, бе, не Жожон Бльо. Жожон Бльо. Жожон Бльо е друга дума. Гордон Бльо си е колежа. Жожон Бльо е изкилифенченото, разбира се. Жожон Бльо. Жожон Бльо е да се правиш интересен. Мен ми харесва, че има и такъв участ. Жожон Бльо. Ето, в момента съм Жожон Бльо. Жожон Бльо съм аз. Не, е, това ви казвам, че е готино да има и такъв малко префъртунен участник, защото той си е френски възпитан и стои му да е такъв гичето по-натуралния, по-дошъл от малкият град участник, който... Малък град от квартала на София. Така, но... Те там от майстер развеждат хората. Тя затова и няма самочувствието. Всички бяха готвача от стола. Но както виждаме, почна да си прави много добри неща. Учи се много бързо, отворена е. Много острихата, освен това. Има много гърсни отношения през сен Виктор Ангелов, което забавлява зрителите със сигурност. Вижте, не може да и се разсърди. Накрая, че повечето не могат да и носят куфарите, магичка. Ами до Костин Брод лесно ще се лесно ще се да, не, не е толкова далече. Ступаха ги малко при Тервел. Някои се ступаха при Тервел Пулев. Наградата беше добра. Нали, хем им дадоха награда, хем малко... Еми, заслужаваха си малко. Да. Мой покачка. Имитирка някаква тренировка така активна. Защо бе тар? Су, шефове, вие се простете с зрителите вместо мен. Довиждане, драги зрители, до утре. Довиждане, до утре с петъчния ден. Гала мисля, че днеска е петък, но като разбра, че утре беше малко тъжно. Не се сбогувахте. Добре, пак. Добре. Не съм доволна. Уважаеми зрители, беше много добре, много приятно за нас. Вече сме извън ефир, така че... Чао.